7 изоставена сграда с Марти. Айде сега. Беше ще ви пусна. Те, тук гледайте, юргани, направо. Видя ли като черен? Видя ли като? Ладно се, Мартине. Ето Мартин. Мартин буквално ме държеше за якито. Хора, ето тук после ще слезем, обаче от другата страна. Хора, гледайте. Тук. Буквално, вижте, той е тук до мене. Искаш ли? Ами хора да кажа, че по-нагоре е малко по-безопасно. Сега кажа, че преди видеото да почне, с Мартин сме направили рум-тур. Вижте. Преди да почнем, сме направили... Мартине, видеото преди да почне, нямаше тук. Само да ви кажа. Само това ви Това е казвам. много опасно. Ние двете ви застане сгради. Оборудвани. Да. Има и възрастни с нас. Няма възрастни, но... Няма. Да, мислех да си се припълнал. Хора, гледайте. После слизаме ей там. Да. Ако стигне... Не, няма ако стигне. Ако стигнем 20 000 лайка, ще отидем 24 часа да спим. Да, в една друга сграда. Тази не е толкова страшна. Не тази, а още по-страшно. Костана! Се чули нещо? Да. Майка му. Тук май някакви чудовища. Ако някак се чури къде сме, ние сме от Сливен. Майко. Ай, с Богом хора. Бам надолу. Да ги пуши така. Нашите фенчета Сауди. Сега хора отиваме на третия етаж. На четвърти. Който, ако има буря, видите ли тези колони? Тук се става електрически торнадо, просто може да умрем. Просто разбирате ли? Не застроена просто сградка, айде. Няма какво да правим. Много скоро ще ви покажем една изоставена сграда. Когато ще спим, ако достигне 20 Първо, само ще отидем така на един рум-тур, но сега, хора, и чакайте след малко още на видео, където ще играем на Чарли. А в другото, следваме долната част на мазето. Аре, чао! Кажи чао!